Деветте цели на новата обща селскостопанска политика се фокусират върху гарантиране на справедливи доходи за земеделските стопани, повишаване на конкурентоспособността, възстановяване на баланса на силите в хранителната верига, действия за борба с изменението на климата, грижа за околната среда, опазване на ландшафта и биологичното разнообразие, подпомагане на смяната на поколенията, жизнеспособни селски райони, запазване на качеството на храните и здравето. Новата обща селскостопанска политика за зелено и устойчиво бъдеще на земеделието и селските райони в Европа.